No cześć, Stygma. Wraca. Minach, moment! Minach, moment! Minach, moment! А, мина го? Мина ли го? Брат! Майко ми. Брат, аз просто чух, че кихна. Въобще не разбрах. Поздравления. Брат! Добре, най-сетне заслужава го това. Чай, само да го комплитна. Я. Ето, ендскрина, чит индикатор, 10 звезди, 268 молда, въпреки че не трябва да са толкова. Ще умра. Буквално ще умра. Мале ти не... Мале. Си се радвам за теб. Какво да коментирам? Майна. Блокирай го. 100%. Лексикат. Не, лексикат е джилка. Ice Cave е дал. И това го рекордвах.